Тази година се забеляза сериозен напредък в българските стрит спортове. Проведоха се няколко събития в подкрепа на София Европейска столица на спорта за 2018 година, които отразихме. Ние се съсредоточихме в най-екстремната част. Вижте! Навръх 24 май в Борисовата градина бяха изградени съоръжения специално за събитието. Казваше се Urban Kings. Под наслов "Спортувай в твоя град". Специално за фестивала бе изградена огромна рампа, на която се състоя и състезание. Имаше надпревари с колелета, маратони, стена за катерене и още много забавления за всички минувачи. Нашия екип обаче се бе съсредоточил именно в най-екстремната част на събитието. Фристайлъри от цялата страна показаха завидните си умения върху специално изготвеният сет от уреди. Имаше надпревара за бест трик, както и класиране на най-добрите трима във всяка отделна дисциплина. Всички много се забавляваха. Този ден бе посветен на градските спортове. Видяхме изключителни трикове от скейтерите. Бест трик спечели Иван Иванов, а тримата най-добри бяха Владимир Иванов Гибона, Явор Стоянов и Павел Царев. Другата дисциплина от стрит фестивала, която наблюдавахме, бе BMX. Беше удоволствие да се наблюдават триковете, които изпълняваха сякаш с лекота. Наградата за най-добър трик бе за Иван Масларов. На трето място бе Николай Петров Космоса. Втори Георги Вълчев, а първи Христо Илиев. При блейдерите видяхме много добри линии и комбинации от трикове. В класирането се отличиха на трето място Ивайло Кънев, втори Евгений Генов, а първи Русен Минчев. Гвоздия в програмата на екстремния ден бе надпреварата на рампата. Освен че много се забавляваха, участниците правиха и хореографии. Петър Дамянов бе на трето място, втори Павел Митренга, а първото място и наградата Бест трик бяха за Кирил Траянов. Имаше специален приз за Кристияна Мутавчиева, царицата на рампата с блейд. С много емоции ще запомним този фестивал, зрелищни трикове и много усмивки. Вторият екстремен фест, който успяхме да отразим, отново бе в София, на паметника на Съветската армия. Този път в програмата присъстваха още и различни видове екстремни спортове. Имаше стена за катерене, слеклайн, бънджи скокове от кран, стрит баскетбол 3x3, отново хиксери и блейдъри, които демонстрираха как протича една тренировка навън. Срещнахме познати лица от предишния фест. Николай Петров Космоса. Той направи страхотен трик, който ще запомним. Всички много се забавлявахме. След това на булевард Руски стана импровизирана писта и успяхме да видим демонстрации на дрифт маняците от Мирафьори, стънти изпълнения, картинг и още много забавления. През декември се срещнахме с победителя от Urban Kings. Вижте какво ни разказа той, как е преминала неговата година и какво да очакваме от него за в бъдеще. И докато сме на темата за екстремните спортове, при нас е Христо Илиев, който ще ни разкаже малко повече за това какво му се е случило през 2015 година и какви постижения е имал. Сезона през 2015 започна с едно състезание, което беше точно на абитюрентския ми бал. Какво се случи на това състезание? Успях да спечеля първо място. Какво е нивото на българските карачи според теб? Ти ходиш на международни състезания. Тази година има ли някакъв прогрес? Горе-долу, да, дига се летвата със сигурност малко по малко и ставам все повече. Какво се случи през 2015 година? Знаем, че си ходил на няколко международни състезания. През 2015 да, пообиколих тук по-близките страни. Ходих в Сърбия, в Македония, няколко пъти до Гърция, до Румъния също и се случват някакви работи. Отивам на състезания, запознавам се дори с професионални райдери, което е много готино и много повдига, защото виждаш неща, които не си представил до сега, обаче като ги видиш на живо и просто разбираш, че не е толкова трудно. И опитваш и доста се дига летвата, когато караш много по-добри от теб. Това според мен е много важно и трябва да се прави. За до година искам да отида на максимално много трипове, където мога и колкото мога повече. И в момента се опитвам да постигна точно това. Много искам да отида до Барселона. Там е, може би, BMX столицата на света. Много е яко. И мисля, че сега точно след нова година ще ходим там. През 2015 имаше ли трикове, които научи нови за теб? Да. Почти всяка седмица, не, ама на 2 седмици научавам по един нов трик, което е доста интересно. А имаш ли си запазена марка? Имам някои любими, да. Но чак запазена марка моя, не. Пожелавам на всички карачи, каквото и да е, да го правят с ново желание от сърце и да се забавляват и като се занимаваш няма как да не се развиваш. Въпросът е да го правиш с желание. Весели празници на всички и бъдете здрави!
Тази година стрит спортовете бяха много важни за нас. За радост виждаме все повече места за практикуването им. В Бургас тази година откриха първия бетонен скейт парк, където се проведе и състезанието Бургас Skate Open. Вижте! Състезанието се проведе в 2 дни, като първия ден квалификации, а втория финали. Бяха дошли скейтери от цялата страна, както и гости-състезатели от Белгия и Русия. Това бе третото състезание в Бургас тази година, а паркът бе отворен едва в началото на лятото. В деня на финалите участниците имаха право на 2 финални ръна, всеки от които по минута и половина и 2 последни трика, с които да смаят журито и публиката. Съдиите следяха за оригиналност, атрактивност и изпълнение на линията. В купите за победителите имаше заложена силна символика. Във всяка от тях бе вградено парченце бетон, останало от строителството на красивия бургаски скейт парк. Наградите за най-добри трикове отидоха при Сьома Кутузов и Владимир Иванов Гибона, а класирането се оформи последния начин. Трети – Владимир Иванов Гибона, втори – Сьома Кутузов, а първи стана Явор Вечерников. Радваме се, че общината подкрепя местните скейтери и по този начин и цялата сцена. С нетърпение очакваме мероприятията до година. Напоследък стрит културата стана все по-популярна у нас. Затова и ние от предаването Актуално решихме да отразим една много интересна дисциплина в уличния фитнес – фристайла. Вижте какво се случи. Кварталния или урбан начин за спортуване е интеграцията на спортната гимнастика в уличната култура на предградията. Тренировки със собствено тегло, разчупени под призмата на всеки един състезател и неговото виждане и стил. Надпреварата, която проследихме, се проведе в парка Гео Милев в София и събра изключително много хора, интересуващи се от спорта на открито. Участниците бяха разделени в 3 категории – мъже, жени и юноши до 16 години. Имаше 3 съдии, които следяха стриктно на базата на няколко основни критерия – силова издръжливост, атрактивност, комбинация от елементи и чистота на изпълнението. Първо се представиха юношите, след тях жените и накрая мъжете. Разговаряхме с много от състезателите и разбрахме нови неща за този вид спортуване. Слънцето и приятното време също допринесаха за прекрасното настроение, както на участниците, така и на зрителите. Многото хора, които се събраха в парка Гео Милев, доказаха, че този спорт има бъдеще. В градовете виждаме все повече площадки от такъв тип. Този вид тренировки стават все по-достъпни и зависят изцяло от личностната мотивация и желание. Основна особеност на уличния фитнес е, че стимулира развиването на силен, издръжлив и добре контролиран пояс от коремни и гръбни мускули, а успешното изпълнение на всички движения със собствено тегло провокира контрола върху коремната мускулатура и таза. Най-приятното в спорта е, че тренировките протичат в социална атмосфера. И освен очакваните физически резултати, можеш да срещнеш и приятели. И все пак, както и при всеки един спорт, конкуренцията засилва адреналина и мотивира развитието. Особено на състезание. Тази година само загрявахме, но през следващата 2016 се надяваме да има повече стрит фристайл състезания по уличен фитнес, които да ви покажем в предаването Актуално. Уличният фитнес определено се оказа в полза за предизвикателството, в което се впуснахме в края на август. България за втора поредна година стана част от турнето на Legend Run. То се проведе край езерото Панчарево. Вижте! Включиха се хиляди българи, решили да изпробват себе си и отборния дух. Legend Run предлага много повече от 5 км бягане с препятствия, вълнуващо забавление за пораснали, за което дълго ще разказвате и ще си спомняте. Участниците обединяват сили срещу повече от 15 предизвикателства – скал, вода, огън, лед, високи конструкции и тесни пространства, проектирани да провокират както физическите им усещания, така и скритите им страхове. Всяка част от трасето предлага на изпитание духа и тялото, но най-важното е, че провокира екипната отборна организация, сплотява, изближава и те кара да се усмихваш. Интересното тази година бе, че имахме възможност да опитаме от всички предизвикателства, които предлага формата отвътре. Или иначе казано, се включихме със собствен отбор. За нас бе много важно да бъдем предварително подготвени, за да се представим добре и да бъдем удовлетворени на края на изпитанията. Накратко ще ви обобщим през какви препятствия преминахме. След вълнуващият старт,
който целият отбор очакваше с нетърпение, си побягахме малко до реката, в която с засилка скочихме. Определено водата бе много студена и усещането бе вледеняващо. Но щом излезнахме оттам, отново трябваше да бягаме до следващото предизвикателство. Пълзяхме под бодлива тел, прескачахме препятствия и минавахме под тях. След това отново се потопихме във водата, но този път имаше подобна на решетка конструкция. Определено водата бе основната стихия, с която трябваше да се преборим. Организаторите бяха измислили различни трудности, за да направят приключението още по-епично. Това, че през цялото време ти си с отбора си и всички се подкрепяте, направи Legend Run истинско забавление. Усилената предварителна подготовка помогна на отбора за следващото предизвикателство. На момента стопването в ледената вода определено се оказа един от най-трудните етапи в трасето. Вледеняващото усещане сякаш бе рестарт за всички. Важно бе да не спираме. Успяхме да си поемем глътка въздух, докато се поносихме един друг. Катерихме се по въже, пълзяхме в тунели под земята и прескачахме двуметрови рампи. След това отново се разхладихме в реката. Преминахме през дървените трупи и стигнахме до естествения водопад, който трябваше да изкачим по въжена стълба. След малко бягане стигнахме до нестабилните люлеещи се стълби, почти на финалната права, където ни очакваше и внушителната рампа, на която нямаше да успеем да се справим сами. Там доказахме силата на отборния дух. Плувахме по гръб в тесни тунели под желязна мрежа и завършихме единни и заредени с емоции. Поли, как беше трасето? Великолепно, определено бих повторила, потретила, подесетила, беше наистина невероятно и всичко стана благодарение на целия отбор, на който наистина много благодаря. Радвам се, че ги срещнах и че ги познавам и много страхотно изживяване. През 2016 година форматът ще обиколи още много дестинации по цял свят. В България Legend Run ще се проведе на 16 юли. Очакваме с нетърпение новите предизвикателства, които ще изненадат участниците. През миналата година спортното катерене бе също една от темите, които отразихме. Станахме свидетели на много състезания както при децата, така и при мъжете и жените. Посетихме една алпиняда и няколко катерачни срещи. Вижте какво се случи. Започнахме годината със състезание от Купа България в дисциплината болдър. Няколко месеца по-късно успяхме да се насладим и на скалното катерене на Ботевата алпиняда край Враца. Видяхме безумно красивата природна картина и разбира се смелчагите, които се катериха въпреки лошото време. Именно там се запознахме и с Боян Петров. Първият българин успял да покори втория по височина връх света К2, изкачил 3,8 хилядника за по-малко от 100 дни. А тази година на 30 септември изкачва и връх Манаслу. Двойното му изкачване на връх Broad Peak и К2 за 8 дни е и световен рекорд. Бе удоволствие да се срещнем с толкова позитивен и наистина велик българин. А каква екипировка ви е нужна, за да катерите на скали? Тук използваме различни неща от 8000-ниците, но навсякъде имаме карабинери, примерно. Ето аз имам примерно набор от 15 примки в момента, с които ще се закачам за клиновете. А когато тръгнем на маршрути, на които няма клинове стационарни, вече използваме френдове, клеми, ексцентрици, примки, най-различни неща, които ни служат да се безопасно се катериме. А каската задължителна ли е в катерене по скали? Тя е първото нещо, което слагаш в багаж. Каската и после всичко останало, защото каската ти пази тиквата, а тиквата е тая, която управлява катеренето. Нека започнем първо с децата, все пак те са бъдещето. Какво се случи в детските състезания? В национален мащаб се проведоха 6 състезания. Имаха 4 старта за болдър, 2 за трудност и 3 старта за скорост. Имаме талант за 2015 в очите на Дея Владимирова. Лауреат е към фондация Бербатов за талантливи деца. И другото много похвално е изкатерването на Петър Атанасов от Варна с категория на маршрут от 8Б, където в световен мащаб може би се броят на двете ръце децата, които са минали такава категория. Какво се случи на международно ниво? Участваха ли някои от нашите деца извън България на състезания? 4-то място за Иван Бонев от село Късанлък.
И пето място за Дея Владимирова, съответно и за някой беше един първи старт в това голямо състезание с много добри представяния също и изкатерване на децата. Какво се случи при юношите? При юношите тази година много голям успех за българското катерене, ако мога така да се изразя, в очите на Петър Иванов. Два старта в дисциплините болдър, където има първо и второ място и съответно в крайното класиране взе Европейската купа, която вече в България в дисциплината болдър за юноши 14-15 годишна възраст. С това може да затвориме вратичката с деца и юноши и да се прехвърлиме, да направим една ретроспекция на какво се случва при мъжете и жените за 2015. На национално ниво 4 кръга са се провели състезания, 2 болдъра, 2 трудност и 3 старта за скорост. Пак имаме много добър резултат. Имаме категория 9А премината от Ивайло Радков фазата. На този етап от време няма българин, който е да минал така висока категория на трудност. Какво да очакваме от 2016 година при катеренето? Ами за 2016 спортният календар трябва да излезе тук в рамките на един месец. Късмет, здраве ще им пожелая и повече мотивация да съберат, да тренират, за да могат да имат добри представяния и изкатервания през идната година. Тази година бе много ползотворна за всички екстремни спортове. Проведоха се няколко състезания от Българската национална лига по целно кацане. Вижте какво се случи в някои от тях. Първо бяхме в Бургас. Целта с диаметър, колкото монета от 5 стотинки, бе позициониране на централния плаж, а пилотите излитаха от морската градина. Общо 26 участници се включиха в надпреварата, от които 3 жени. В рамките на 6 рунда парапланеристите трябваше да се целят в точката на плажа. Погледите на всички плажуващи бяха вперени в атрактивната надпревара. Да се рееш в небето и същото време да се състезаваш за точност. Това е целно кацане. Срещнахме много позитивни емоции и поговорихме с едни от най-добрите парапланеристи в България. След 6-тият рунд стана ясно и финалното класиране в състезанието Бургас Open. На трето място бе госта от Естония Сергей Осанов младши. Втори, една от легендите в българския парапланеризъм Георги Ралев, а най-точно се бе представил Бисер Андонов. Следващата дестинация, на която се проведе състезание по парапланеризъм в тази дисциплина, бе град Шумен, а организатор бе шуменският клуб Лети свободно. Там състезателите бяха по-малко на брой, но паралелно с тази надпревара протичаше и крос-кънтри състезание за преминаване на дълги маршрути. Целта бе състезателите да направят най-далечен прелет. Небето бе усеяно с парапланеристи. Вятърът дълго време не бе подходящ за целно кацане, но когато метеорологичните условия станаха благоприятни, състезанието премина леко и приятно. Пилотите излитаха от Шуменското плато, а целта бе поставена на безопасно място в близост до града на околовръстния път. Надпреварата бе международна. Отново имаше гости състезатели от чужбина – от Русия, Румъния, Сърбия, Македония и Литва. След 5 успешно направени рунда, класирането се оформи последния начин. Трети бе победителя от Бургас Бисер Андонов. Втори бе Георги Ралев, а победата завоюва румънския състезател Джордж Котец. През изминалата година се запознахме и с още един много атрактивен спорт. Присъствахме на игра по Airsoft. Вижте какво се случи там. Airsoft е вид военна игра, при която се използват точно изработени копия на реални бойни оръжия, изстрелващи 6 мм пластмасови съчми с помощта на газ или въздух под налягане. Игрите са с предварително изготвен сценарий и са подобни и взаимствани от реални тактически бойни ситуации. Тази, в която се включихме, е операция Късна есен и бе една от последните за сезона. Играчите бяха разделени на 3 отбора, наречени фракции. Сценарият на играта бе следния. На всеки участник бяха раздадени по 3 карти, които представляваха неговите животи в играта. Когато бъде отстрелян, играчът се бележи със светлоотразителна жилетка или шапка.
В рамките на 10 минути той е ранен и кърви. През това време, ако някой от противниковите отбори успее да се добере до този играч, взима картата му. Простреляният отива в базата да презареди и се връща отново към бойни действия. Целта на състезанието е отборната игра и печели фракцията с най-много събрани карти. Airsoft – най-добрата игра на света. Наистина страхотна година. Преживяхме много емоции и открихме различни начини за повдигане на адреналина. Благодаря на всички, които бяха част от предаването. Ние ще продължаваме да ви подкрепяме. За зрителите обещавам да търсим нови атрактивни екстремни хобита. От мен, Поли, довиждане! Весели празници и успешна 2016 година! Очаквайте ни до година по-интересни и по-забавни!